Добро утро! Още сме на остров Тасос, трето мероприятие. Днеска успях да стръгна горе-долу на време, само с 10 минути закъснях. Целта за днеска ще бъде най-високия връх на острова. Това е връх Исперио или Исперион, който е малко над 1200 метра. Сериозно изкачване, като за такова островче. Сега тръгвам към Потамия или нещо такова беше селото, откъдето тръгва пътечката нагоре към планината. Ще се видим по пътя. Има малко облачета, което може би ще е добре за мен. След само 2 км от хотела вече съм почти в подножието на планината. Не беше случайно избран този хотел. Това беше една от основните му цели. Да позволи лесното достигане на планинката за тази сутрешна разходка. За сега тичам, но след това наклона става доста стръмен, така че днешното мероприятие ще бъде предимно разходка. Хайк. Минаваме през селцето Потамия. Очаквам всеки момент да свърши асфалта и да почне пътечката в планината. Ама да ви покажа селцето. Много приятно. Гръцко селце. Свърши преди малко асфалта и вече съм по черното пътче. Доста по-приятно усещане. Тук имам прекрасна гледка към самата планина. Вече сме режим ходене. И ще походим малко. Ето го слънчетето. Вече съм в задъхан режим ходене. Направихме едно загубване, защото следвах една друга групичка, която също се оказаха българчета. Бяха доста спортни. 2 момчета и едно момиче. За сега 100% от хората, които видях, са българи. И първата група от 5 човека бяха българи. Гледките са доста впечатляващи. А пред мен е целта ми. Тук едно стадо козички. Предеснихме ги малко. А групичката българи зад мен се движат със същата скорост като мен. Явно и те спортуват.
най-силната част от маршрута я минахме. Много е красиво. Все пак още си имаме, докато скачим до най-високата част. Тук в подножието има някаква хижичка. До тук може да се дойде и с колело. От друга страна на острова обаче. Ето, сигурно ще има хубава гледка. Доста е приятна гледката. Ето го. Долу. Там ми е хотела, точно където се сочи. А пък ние продължаваме към връхчето. Тук е равно и мога да потичам още 300 метра. Зад мене се вижда другата половина на острова. Там не е толкова стръмно и както казах, може да се дойде с колело. А тук си е стръмничко. Да се върнем отново на гледката към нашето си море. Може да не е космически висок този връх, но гледките от него са много добри. Чакайте, ще се отклониме малко. Последната част терена е малко по-технична, с малко повече камъни. Така ще трябва да се внимава. Там има и козички. Не знам дали ще се видят, но тръгнаха надолу. Изплашил съм ги, така че няма да ги гоня, едва ли ще ги настигна в този терен. Такъв късмет да извада. Единственият ден, който имаме облаци, сутринта се възползвам да не се пота обилно. Тъй като от трите ми мероприятия, въпреки че това е с най-ниската скорост, ще отида най-много пот в това.
И така, вече съм на върха. Ето го, 1200 и малко метра. Прекрасна гледка към заливчето. Натам са други планини и се чува дали да не продължа натам още малко. Ама ще видим. Сега ще се полюбуваме на гледката. Събрах се с групичката български младежи. Мисля да се присъединя към тях за остатъка от деня, тъй като се движат явно с моята скорост. И не ми се тича сам. Тук се вижда и другата западна част на острова. Тук сме в една от най-красивите части от маршрута, затова и много не бързаме. Точно по ръбчето на планината. Иначе е доста бегарно, ама за къде да бързам? Днеска е перфектният ден на облачета. Хлад. Идеално. Пък и си намерих компания. Стигаме до втория връх за деня. Явно се казва Каменус Врахос. Оп. Има камъни. Сигурно това означава каменния връх. Опа. Бяхме там. Горе.
те са супер за дъх и такива и нещо свързано с дъх, нали, че те са за дъх и хора там. Да се викам тия да не са някакви... Към селото надолу и въртиме така отдолу. Так. Реално там ще ми се съберат километрите, така ли? Защото аз мисля, че мога... Еми сега до селото ще станат към 15. Да, и после да... Малко повече. И после да подаме. Това още е 11. Тук сме на Каменос Врахос, каменния връх. Гледката е не по-малко лоша, не по-малко добра от тази от Исперион. Сега трябва да слезем до едно село и после е така някакси така да преминем и да стигнем долу. Ето там долу, точно където ми е пръщето, ни е хотела. Това е групичката, с която съм. Приятно е да имаш компания. Си поговориш. Я да имам сега насам. Краки. Тук е доста сложен терен. Пък и малко ме боли единия крак. Трябва да се внимавам как стъпвам. Изпуснах малко групичката, но се надявам да ги настигна след малко. Хоп. Добре, че е хубаво маркирана пътеката, че иначе ще да е доста сложно. Сега имаме 5 км спускане от някакво село. И моите хора отпред подскачат като сърнички. 22 годишни. Младеща напред, а ние стигаме до някакво селце, което не му запомних името. Няма и значение. Тук ще презаредим с вода. Иначе спускането от върха 4-5 км, доста каманак е такъв. Това тук всъщност е равната част. Горе беха бая камъни. То се виждаше. Ама бавно, внимателно човек се спуска. Сега след това селце ще следва някакво баирче. И след това спускане към моренцето. Иначе тук бягам по мраморни камъни.
Стигаме селцето. Търсиме вода. Ja виж, Мишо, як се нещо някъде? Ако ни улесни много. Нема. Коса. Некъде отдолу ли беше, че е да видим? Намерихме чешмата, заредихме вода. Сега трябва да намерим пътя. Иначе селцето е доста приятно, но много далече от морето. Това селце е пълно с красиви цветенца и красиво небе. Преди час бяхме там, горе. Оп! Имаше дълго технично спускане към селото и сега има изкачване, което не е много технично, но каменисто. За сега положението е доста добре. Умора още няма. Така че си ходим. Превалихме и това малко баирче до 300 метра. Пак се вижда морето, но това вече е другия град, друг залив. Не е нашия. Още съм с групичката младежи. Още съвсем малко ни остава до стигане към финалната точка. А пък, ето го второто връхче, на което бяхме. Каменния връх. Това там е мрамор, нали? Стигахме до това връхче, това нещо, това параклисче. Чакайте да погледнем. Вече отново се вижда нашето плащче. Но сме доста по-нанисичко. А сега продължаваме към потам и оттам някакси трябва да слеза. Не най-прекия път, ама по-добре в компания, отколкото по най-прекия път. Пътеката доста се усложни и рязко загрубя.
яко папрат, странък и други такива нещица. Имаме да слезем 600 метра надолу, така че ще си бая слизане. Тук навлизаме в някакви красиви горички с много красиви явори. Той е гигант. След като минахме през една вековна яворова гора, сега сме в маслинова горичка. Баба! Най-вероятно и тя е вековна. Те маслините просто не растат толкова големи. Ловнали поп. Чувствам, че се пръста. Дайте, изчакаме. Много сме в Потамия. И тук това приключение приключва. 31 км и половина съм изминал в Бая Жега. Реших да се възползвам от офертата на момчетата и момичето да ме върнат с кола додолу. Айде, сега, чао и до нови срещи!